Неусетно изминаха 4 години заедно за мен и моите ученици. От плахи първокласници пред мен израснаха знаещи, можещи, талантливи и мотивирани деца. Ето ги и тях. Това са нашите умни и артистични четвъртокласници. Добрите математици рисуват с удоволствие. Художниците правят химични опити и рецитират добре. Винаги добре организирани, но и много забавни, знаещи какво искат и успяващи да го постигнат. Грамотно пишат, но и танцуват с огромно удоволствие. Свирят с лекота на пиано и китара, но също така обичат спорта и винаги са начело в състезанията. Учат съзнателно и упорито, но и знаят как да се забавляват.
Добър час и много успехи, бъдещи петокласници!